Мамо, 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 мамо. Parece na porra. Идва ли? Evo kad je na 2 metra. Iđi. Opa. Красавец. Браво. Айде пак. Дигай го. Айде при мен се вижда, дигай. Същия като моя. Браво. Две го мен залба. Цеже. Гладиатор ловът малки, нали Ванко? Да. Само малки ловят да ява. 2,40 днеска. Гладиатор ловят малки. Така разправя един наш общ приятел. Сега ще излезете го патлеваня майстора. Опа! Така, да съм до теб да събера малко, не мога да махна тази въдица.